Вечер на етносите представи за втори път читалище Добри Войников, сега в партньорство с читалище Назъм Хикмет. Домакинстващ бе турския етнос. Пред гостите на вечерта, евреи, арменци, руснаци, българи, бе представен обичая канагечеси. Това е вечерта, в която булката се каносва и тя се прощава със своите приятелки и близки. На този ритуал присъстват само жени. Родът от страна на момичето и момчето и приятелките на младоженката. Заедно с танците и ритуалите, съпътстващи вечерта, бяха показани традиционните турски ястия – кадаив, баклава, сърми. Канагеджеси бе показан от момичета от село Загориче. Този обичай, с всичките му подробности, се спазва и днес на всяка сватба в Дели Ормана. Гостите на вечерта имаха възможност да се запознаят и с подробностите от турския женски национален костюм. Всеки баща трябва да осигури на дъщеря си костюм – дамкълдъра. Изработва се специално от майсторки. Ако момата е по-сръчна, може и сама да си го направи. Различни са облеклата на момата и на женената жена, но основното, по което се различават, е връзването на очкура. При момите той се завръзва отзад, а при женените жени – отстрани. Всяка мома сплита косата си на нечетен брой плитки – от 3, 5, 7, 9 и така нататък. Различни са носиите за булката в Дели Ормана и в Герловото, където е характерен снопът булчинска тел пред лицето на бъдещата невеста. Вечерта на етносите отново даде възможност да се опознаем взаимно – обичаите си, облеклата си, песните си, танците си. Съдбата им се влива в коритото на току-що замесено тесто, с вълнението чилката звънци, с кадаив, сърми и баклави в едно. И носят своята красота като чеиз на срамежлива булка, нежна и добра. Налагат раните си с лук и сол и хукват лудо по поля и вя. Крият бяла пот от бронзови чела сред малки и големи животинки. В бакъра медно-жълт блестят пропукани очи, нозе и устни. Тичат боси към нивя и воденици, светлите зеници на децата им. Окаляни носнета в сухата трева, газят стихнали пенливата река. Свечета пъстри в техните шалвари цъфтят в хармония от древността. Приклекнали край фурна на рогоската, замира вокал тих в светлина. Идилия семейна край софрата са, усмивка тиха в любовта, далечна песен някъде те носят в пулсиращите вени на тиха махала. Забрадено сребристо бяло тащче е мирисът на приказната им кана, сънищата и животът изрисували магията на техните деца.